Внимание, внимание! Калоян говори с Мелмак. Кажи, тати. Обаждат ли се от Мелмак? Алф какво прави? Да. На специалния пулт. За връзка с Мелмак. Ти не знаеш дори кой е Алф, ама нищо. Колко упорит. Не работи ли, тати? Я включи лампите. Включи да светкат тия работи малко. Направи финната настройка сега. Включи УКВ-то. Така. Браво. Има някаква повреда според мен. Ти какво мислиш? Техник ли тръгна да търсиш? Този телефон де ти се мота в краката само. Май осъществи контакта вече. Боже, ти си Моцарт. Защо не калибрира жироскопната система, тати? Калибрира я, моля ти се. Знаеш, че Алф го беше казал. Като Катлин го пита какво правиш, една много беше специфична операция. Калибрирам жироскопната система и с един чук удари. Бум!